зарежете областниците сега. Кой ще направи Трифон? Кой? Конаре? Конаре? Кой? Кой? Тонер? Окей. А Тонер? Е! Тонер ще го направи, а Димодина ще ме тегло. Ще го е! Трябва ново, ново. Има конкурс за до година! Добре. Хайде, Цонев е Трифон тази година. Звали! Дай наша песна хубавата! Don't see